само още 2 протеина. А, благодаря. Здравейте, уважаеми зрители! Само преди около месец се завърнах от обучение по кунг-фу в Шаолин Юнан, Китай. Обичам да предизвиквам себе си, защото предизвикателствата ме зареждат с нови сили. И в този ред на мисли съм готов за следващото си предизвикателство. И ето кое е то. На традиционните коренни пости за цял месец. За целта ще приемам растителни протеини по 150 грама на ден на компанията Биония. Спрях си на протеини Биония поради две важни за мен причини. Първата е, че са биосертифицирани и втората е, че цената ми допадна. Но за да научим повече подробности по темата, отговор на въпросите ми ще даде Димитър от Лайк. Здравейте! Така, Митко, първо сега ти кажа защо дойдох във вашия магазин. Аз съм човек, който като тръгне нещо да си купува, първо трябва да го проуча така доста в дълбочина, да се гмурна в дълбокото. Попаднах на вашия магазин, след това пуснах да видя разни отзиви с интернет, влезнах да видя каква е историята всъщност и ме впечатли ето този текст, който е, нали, за нас. Аз винаги гледам какво пише в раздела за нас. И ето какво пише. Значи, това, което пише и ме грабна е: подаваме ръка на българските производители, избрали качеството пред количеството. Аз винаги съм бил за качеството, а не за количеството. Благодаря ти. Това ми хареса, нали, при вас много. Другото нещо е: възхищаваме се народното село, символ на труд и плодородие. Абсолютно мега яко. Аз съм човек от село, от едно село Свирачи до град Ивайловград. Добре. И винаги селото ми е било при сърце. И един ден аз ще се върна, т.е. една от мечтите ми е да се върна отново на село и там да си живея, и там да си работя. И сега да се насочим към темата за протеините на Биония. Първо да кажа, супер избор. Насочих се според мен на правилното място. Не при нас само, като магазин. Благодаря, че да, дойде. Да, видях, че го има и на други места. Да, но поддържаме, да не кажа, почти цялата гама на продукти на Биония. Първо, те са семейство, което уважаваме много, познаваме се от години, харесваме като хора това, което правят. Те също влагат доста време, усилия в разработки, в проучвания. Не са им случайни нещата. Формулите, които пускат, не са какви да е. Конкретно днес ще си говорим за протеини. Сега, тук, както вижда сектора ни с протеини, всичко е растително. На растителна основа са. Конкретно, нещата на Биония, ще ги мина набързичко, просто за да знаят и зрителите за какво говорим. Конопен протеин, т.е. протеин от органични конопени семена. Той е много нашумя напоследък, нали, конопения протеин. Действително, да ти кажа, винаги си е бил ценен, търсен, но, нали, знаеш, човек прочита за едно нещо, смята, че това е топ-ноча в момента, нали, на деня, утре прочита за друго. Истината е, че растителните протеини имат огромното предимство, че се усвояват по-бързо. Т.е. не натоварват организма в степента, в която животинските компоненти го правят. Това е първата предпоставка да изберем. Сега, окей, винаги е супер в рамките на едни официални пости да се включим с каквото можем. Разнообразие има, за щастие, то никак не е малко. Т.е. тези протеини са идеални за коледните пости. Перфектни са за постите, перфектни са за цялата година, ако питаш мен. Ако искаме да си набавяме лесно усвоим, качествен протеин, разбира се, може по-нататък да споменем комбинацията от тях, как увеличавала ефекта
сайта им, но това са подробности, за друго сме се събрали, но да, перфектни са за пости, за периоди от годината, в които искаме малко да намалим товара на черния си дроб, малко да облекчим процесите и едновременно с това да не губим нищо ценно, да не се лишаваме от белтъчини. Така че, първо коноп, после имаме грахов протеин, оризов протеин, добре познати, протеин от лупин. Ето бобова... ми е много интересно, от лупин. Да, лупина е бобова култура, сходна до някъде с, да кажем, леща, грах. Какво наподобява долу? Мек, ядков, приятен вкус, има само по себе си, без овкусяване. Вътре, това са чисти протеини, изолати, нямаме вътре аромати, нямаме подсладители. Така че само по себе си също окей в някаква напитка да се добави, тип шейк или в йогурт и кисели мляка, кой каквото консумира. И имаме още три формули, наричаме ги формули, защото не са моноизолати просто, а са протеин за жени, микс протеин за мъже. Различни са формулите. То, микс протеина за мъже, аз го разгледах. Видя ли, да. Има 1, 2, 3, 4, 5, 4 вида протеин 4... и гуарана. Точно значи, така. Биограхов протеин, биоконопен, биолупин, биотиквен протеин и биогуарана. Точно така. Гуараната знаем как действа. Мощен енергетик, помага за повече перформанс по време на тренировка или като цяло в деня. И на последно място, но не по важност, както се казва, е преди тренировка имат протеинов микс, който е много интересен според мен. Той е подсладен с формина прах и имаме банани на прах, комбинация от грахов, оризов и соев. Тоест този е подсладени, а другите са не. Точно така. Отделно имаме магнези вътре и полифеноли от ябълки и грозде. Уау, бих казал. Вкусен е. Да. Пил съм го. Естествената сладост от плодовете на прах е окей, т.е. няма нужда да добавяме още въглехидрат, да кажем, така че вече решение. А как може да ги комбинираме, т.е. като шейк ли да си ги правим, да кажем, как може да комбинираме конопения протеин? Взимам конопен виж, протеин. Ти имаш опит, но нали, т.е. ако човек има опит и е пил до сега... Конопен не съм пил. Но млечен, да кажем, суроватка някаква, да. Човек е пил, просто заместваме. Няма, не променяме нищо в уравнението. Дали ще е шейк, слагаме банан, слагаме мляко. А, може да добавим банан вътре. Разбира се, става по-хранителна цялата напитка, по-вкусна, по-плутна. Да. Разбира се, вода плюс протеин е възможно, но винаги е препоръчително. С ядково мляко става. Първо с ядково мляко, да, защото нали, добавяме и вкус и плътност. И второ, банан винаги е добра идея. Да. Защото това са моноизолати. За разлика от продуктите с лактоза на масовия пазар, вероятно има и изключения, но там нещата винаги са овкусени. Някак. Нали, хората, които ги консумират, добре знаят. С големи букви отпред имаме ягода, имаме банан, шоколад и т.н. И ти знаеш, приемаш нещо, което е сладко, ароматно и има вкус. Не говорим как са постигнати. Да. Говорим, че ти ги получаваш в чашката и си доволен някак си. На каква цена не се коментира. Докато тук нещата са чисти на ниво състав, нямаме подсладители, нямаме ароматизанти и реално е добре да сложим, да вложим някакъв плод, за да имаме сладостта, за да имаме аромата и вкуса, който търсим. А самите може ли да ги добавим към разни печива? Може, разбира се. Или супи. Може, разбира се. И двете са възможни. Жена ми многократно е правила брауни. Имаме едно безглутеново брауни. Много, много добре се получава и добавя просто протеин вътре. И така става протеиново брауни. Да. Много лесно. Много ти благодаря за споделеното. Уважаеми зрители, аз започвам със своето поредно изпитание. В следващите видеа ще ви споделя и за видовите протеини, които ще приемам, за техният вкус, за това с какво ще ги комбинирам. Така че, гледайте ме и започнете и вие коледни пости. Изправете се срещу самия себе си. Благодаря ви и до нови срещи!